кокълче! Не ми е останало време да сготвя. Цял ден ти чисти мизериите вкъщи, косми има навсякъде по земята. Не те знам, плешивяваш ли, какво става? 5 перални съм пуснала днеска с твоите миризливи гащерезони. Че що не сготви? Ами, ако не трябваше да ходя на работа, щях да сготвя. Какво толкова сложно има? А ти си мислиш, че е много лесно да вършиш всичко, така ли? Ми да. Какво правиш по цял ден? Нищо. И Инстаграм, кафенци, дракони и после пак нищо. Айди като е нищо. Утре ти ще останеш къщи да правиш нищо, обаче искам като се върна да ме е сготвено нещо. Мич, хубаво е, тъкмо един ден ще се почина от коли. Обаче ти ще трябва да отидеш на работа вместо мен, нали ти е ясно? Миши да бе, колко му е. Той без това всеки път, като ти се обаря в сервиза, какво правиш, мило? Нищо. То май ти нищо правиш, така че няма да ми е трудно. Ще видя колко ще е лесно. Аз ще го правя, въпросът е ти как ще го правиш. Ще го правя, само стой и гледай. Какво се готви на вечеря? Вечеря. Вечеря. Кекс. Кекс звучи някак справено, не? Кекс ще бъде. Така, сега да видим какво ни трябва първо. Трябва ви форма за кекс. Форма за кекс. Какво представляваш формата за кекс? Една кръгла беше така. Ще да потърся. Добър ден! Какво става? Къде е майстора? Къщи, готви. Аз съм майстор. Казвай кой искаш. Как така ти ще си майстора? Ти си жена. Моля? Това е тази дискриминация, мисля, че не мога да ти оправя колата ли? Не бе, аз просто, защото аз с другия майстор имахме уговорка и затова викам какво става. Той кога ще дойде? Никога! Ай, вкарвай тая барака. Ти сигурна си, че може да я вкараме? Да не вземат нещо, да ти се скарат? А ти искаш ли да имаш кола или не искаш? Така, форма за кекс намерихме. Всякакво друго остана. Трябва ви миксер. Миксер ли? Какъв миксер пък сега е? Ако беше това нещо миксер? Кай сега кой има на тая кола, младеж? Ами виж сега, значи тя има проблем с EGR на турбото, на възвратния клапан на помпата, на задната полоска, на левия диференциал. Ага. Добре. Какво става, ще я закачаме ли? Да, ще закачам. Чакай малко, чакай сега. Я пак кажи кой имаше. Проблема е с EGR на турбото. Чакай, по-бавно. Тая дума EGR, как точно се пише? EGR. Тъй кажи, бе. Така, едната баркалка намерих, обаче другата не мога да я намеря. Нито оная простотия, където се пъха в контакт. Няма ли някоя лесна рецепта за кекс без тия баркалки и миксери, бе? Тя ще се обаря на майка ми, тя сигурно ще знае. Ало, майко, кажи ми някоя лесна рецепта за кекс. Знам една такава. Супер! Значи първо ти трябва миксер. Не, остай. Ще се обаря на баба ми, тя сигурно ще знае някоя лесна рецепта за кекс без миксер. Олио, сол, захар, Чао. пипер. Ало, бабо, здрасти. Кажи ми някоя лесна рецепта за кекс без миксер. Ало? Ало, кой се обажда? Ало, бабо, аз съм, бе. Телефонни измамници. Какво стана, бе? Ало, бабо. Ленче, здравей. Бабо, аз съм Иван. Ванче, ти ли си, ма? Да не си болна. Защо ти е такъв гласа? Бабо, аз съм Иван, внука ти! Кире, ти ли си, бе? Имаш да ми връщаш 5 лева, нали не си забравил?
Ай, как се фаща това нещо? Тук нищо не мога да направя, бе. Това се развива с ключ номер 13. Имаш 13, нали? Чакай, сега ще видим. Къде пише кой? Ама така, като видим и с клещи става. А, с клещи, добре. Да, най-добре. Кой номер клещи ми трябва? Шегувам се, шегувам се. Само да питам, клещите бяха едно такова като щипалка, нали? Да. Знаех си. Явно, че кекс без миксер няма да стане. Обаче как без тая горната мания? Чакай малко. Аз в сервиза трябва да имам такова нещо. Знаеш какво? Дръж ме. Ей тук ми свети. Ей тук. Дай малко по-наблизо. Ама това не е... Това е за... Добре, пробвай да го отвинтиш. Не, няма как да стане. Затова трябва специален ключ. Давай, аз ти казвам, ще го отвинтиш, бе. Ама не, това е специален ключ, който дай няма как да го направим с... Дай, аз ще държа, ти ще такова. Айде, отвинтвай. Добре. Давай. Айде, готова е. Пали! Ще наистина се оправи. Нали ти казах, бе? Браво! Не мога да повярвам, че се оправи. Я кажи, колко ти дължа? Колко? 10 лева. 10 лева? Не, шегувам се. 5 лева. 5 лева? За това? Добре, да е хубаво, айде, колкото ти е на сърце. Не знам. Ето, поне 20. Заповядай. Мерси. Ама няма защо. Тук стария майстор ми взимаше по 100 лева за всяко нещо и накрая нищо не оправяш. Предната седмица 10 пъти поне съм идвал, 1000 лева съм оставил на майстора и пак не можа да оправя тази кола. 1000 лева си му оставил. Мило, харесала съм си тия ботички. Миличка, нямам никаква работа в сервиса. Чудя се как да свържат двата края. За едно масло не идват да им сменя. Даже малко ми е неудобно, ама... Айде да ми дадеш 10 лева на заем. Добре, ще дам. Последните са ми до заплата, ама ето, заповядай. Много ти благодаря, миличка. Аз ще го правя с него. Следващия! Ай, кой ми се полишкарва тази кола? Да, аз съм майстор, айде! Това кекс мирише на боб с зеле, бе. Жената се прибира. Малей, какво ще прави? Не съм направил нищо за ярение. Жена! Къде ми е яденето? Къде е яденето?